И за Мишко. Мишко дарива на малкия 20, 40, 60, 80, 90, 100 лева, да е жив и здрав. Като пожелава на малкия Мерт много здраве, щастие, много късмет. Той близначета на моя братовчет Влади, момчета. И продължава и поздравява. Пожелава, извинявам се, две близначета на своя братовчет на Влади. Две момченца. От децата не се отървате, айде бе, направо тъй да го кажем. Футболен отбор Барселона. Нали така, колкото оркестра, не дей, че ние сме много бе. Мати Якубчо и Влади и Никой Кючек да направят кабацата, ако обичат на нас сега. Айде Якубка! От Мишко, 100 лева, да е жив и здрав. Има ли, няма ли? Няма време. Който ни се е дарил подаръка, ако обича да заповяда, защото няма време. Да не викаме по имена, няма време. Емен, Амечо, латко бе, Амечо. Цял ден цигари пушиш бе. То цигари са вредни. Да, за здравето. Ама чакай да дадат. Даряват 50 евро на малкия Мерт, да са живи и здрави. Айде. Señori bidu, bidu, öylesiyle sevdim seni, her şeyi bidu. Kader böyle ayırdı yar yollarımızı. Ne yapalım tutamadık yar sözümüzü. Diliyorum bu aşk seni de beni de yakar. Ayrı düştük seninle yar sonsuza kadar. Sağlıklar olun. Живи здрави. Следващите. От семейството на Талио даряват 100 лева на малкия Мерт, да са живи и здрави. С качека по-модерно е това. Левски. Тук Левски сме бе. Айде, Яша Левски! Барбаримос! Яша са Белгия! Белгия! След малко пак ще има качеци, няма време. Следващите от семейството на Асия дарява 200 лева на малка Мерт, да са живи и здрави. Същия ли да бъде? До. Слънчев бряг твърда, да ме комута ме война. Слънчев бряг слади, ти свича века ме врат ми. Слънчев бряг твърда, да ме комута ме война. Слънчев бряг слади, ти свича века и за тебе, хо! Слънчев бряг твърда, да ме комута ме война. Слънчев бряг. Живи и здрави! Примери идва. На Санчето Лелия и дава. На Санчето Лелията дава 100 лева на малкия Мерт, да е жива и здрава.
Като пожелава на малкия Берт много здраве, късмет и много здраве. Слънце бряг върна, да ми помогна ми майна. Слънце бряг върна, ти си човека ми майна. И слънце бряг върна, да ми помогна ми майна. Слънце бряг съм ти на лица. Слънце бряг върна, да ми помогна ми майна. Слънце бряг. Живи здрави! И така при мен е от Юлиан и Анабела 100 лева, даряват на малкия Берт, да са живи и здрави. Самир Кичек. Здрави, тази песечка няма да може да я направим. И да имам 100 живота. Имам 100 живота. Другата седмица ще я направим, няма проблем. Да. Следващите. Няма проблеми. Яко е, да си. Семейството на братовчетката Роза даряват 100 лева, да са живи и здрави. Какъв кючек искате? Кажи, брат ми. Кючека Левски. Кючека Левски, тихичко горе. Живи здрави. Следващите. Има ли, няма ли? Почва дядо Боби сега. Почва дядо Боби. Испания. Той се намира в Испания и си изпратил даряването. Дядо Боби и Мимюн и баба на Дришка и за малкия Байрямчо. Даряват 200 евро на малкия Берт, да са живи и здрави. Браво! Кючека Саламет, кючек същия. За дядо Боби и за баба на Дришка, да са живи и здрави. За малкия Бобчо. И за Мими, и за Михайлова специално. И я събирания. Да са живи и здрави. И така продължава с още 200 евро. Парите стават 400 евро, да са живи и здрави. Белинда Чочо. Бабата, ако обича да дойде и да играе. Баба си бил. Айде, баба. Специално за дядо Боби от малко. И за баба на Дришка. И за Мимю. И за Мехева. И за техния Байрам оригинално. Испания! Elimde çocuk çikolata gibi, kızarılma kaymak gibi. Sanırım çok severim, kalbime peşmeni.
за Белгия. Забирам. Специално. Я се беги, я се съм. Ке сега да кама за Марио. Я се Марио. Живи здрави, 400 евро казахме и продължават. Още са парите само 500 евро, 1000 лева. 1000 лева. Браво за дядо Боби и за баба Надришка, да са живи и здрави още 100 години. Ма искам от края до края. За дядото и бабата. Добре, айде и сяд. Ла. Sonbaharda bomboş sokaklarda kırılmış her yanım, kaybolur zamanda saçlarında, gözlerim sokaklarda. Специално за дядо и за бабата, оригинал. İçim yanar, içim kanar da isyan, geriye bir avuç yalan beni bu derden. Spesialno bu arada düğün çay gelsin özellikle. Odčovnika spesialno za Šašo. İçim yanar, içim kanar da isyan, geriye bir avuç yalan beni buradan. Sen attın da gittin yakamam ne zamana. Да са живи и здрави бабата и дядото. Има ли, няма ли? Има, нали? От дядото и бабата 500 евро, български пари 1000 лева, да са живи и здрави. Браво! 150 евро от Бати Мечо и Кака Фади, които се намират в Германия, да са живи и здрави. Един гючек си ви дървервано. Води Мари Германия, не ги на баба, и не ги на баба. Води Мари Германия, не ги на баба, и не ги на баба. И носи tu Maria sopra, que chegou de guerreiro, que chegou de guerreiro, e a chave sonha, e a chave да са живи и здрави. Благодаря за комплимента. Няма